Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Национален календар. На 7 април отбелязахме Международния ден на здравето. На тази дата празнуват лекари, медицински сестри, фармацевти и всички, които работят в областта на здравето. Един от основните проблеми, пред които е изправено родното здравеопазване, остава желанието на българските специалисти да заминат на работа в чужбина. Затова в днешното предаване ще ви срещнем с няколко болници. Първата от тях е в село Искрец, община Своге. Там посетихме специализираната белодробна болница. Нашата болница е уникална с климатичните си условия. Тя е създадена през 1908 година от княз Фердинанд I, който е назначил специална комисия, която е правила замервания в цяла България на климата. И установено, че тук в Искрец въздуха е с повече кислород, той е озониран и белодробните заболявания се повлияват изключително добре. Болницата е създадена изцяло с дарения, лично от цар Фердинанд. Болницата от 2000-та година е за долекуване и рехабилитация на хронични белодробни заболявания и белодробна туберкулоза. Тя е една от 5 болници в страната за лечение на такива заболявания, но единствената, която има второ ниво на компетентност на структурите. Болницата разполага с 120 болнични легла, които са разположени в 2 отделения. След един месец отваряме физиотерапия, която е оборудвана с цялата апаратура за изискване на първо ниво на компетентност. Отделенията и двете са ни от второ ниво на компетентност. Разполагаме с необходимата апаратура за това. На територията на болницата има клинична и микробиологична лаборатория, рентгенов кабинет, който е с нов рентгенов апарат, закупен през 2009 година. На територията на болницата по отношение на лекарите, 12 лекари работят, от които само 3 са без специалност. Останалите 9 лекари са с специалност по профила на болницата, с пневмология и фтизиатрия. Някои са с по 2-3 специалности, вътрешни болести, имаме бронхолог. По отношение на специалистите сме обезпечени изцяло. Зад мен се намира единствената на Балканския полуостров и мисля, че изобщо седмоъгълна кръщелна изповедалня. Построена е през 1856 година. Тя, разбира се, в момента не е действаща, но е уникална и изписана изцяло отвътре с иконописи за Божията майка най-вече. И смея да твърда, че сме една от най-добрите болници за долекуване и рехабилитация на белодробни заболявания. В Своге посетихме местен ресторант, който е подходящ за бизнес срещи, банкети, срещи с приятели, детски партита, частни партита, тържества, семейни срещи, романтични срещи, сватби. Тук можете да се насладите на невероятната кухня, която предлага. Десерти, студена кухня, интернационална, арабска, българска, вегетарианска, италианска кухня, бърза закуска. Ресторантът разполага с билярд, градина, безжичен интернет, телевизия, сепарета. От Своге се отправихме към София, където ще ви покажем поредната болница в днешното предаване. Срещнахме се с доктор Цветомир Димитров, който е изпълнителен директор на първа многопрофилна болница за активно лечение. Нашата болница разполага някъде към 7 отделения и 5 клиники. С това, което най-се гордеем е, разбира се, направлението образна диагностика. В последните няколко години се инвестира в размер някъде на около 4 милиона лева. Закупи се ядремен резонанс, нова тръба за скенер, дигитализирахме образната диагностика и мога да кажа, че по този
критерии. По този начин достигнахме много европейски болници. Другите хубави неща, които се случват в нашата болница е, че също така се направи скоро инвестиция в урологичното ни отделение. Закупи се екстракорпорален литотриптер, какъвто няма в общинска болница, и по този начин предлагаме една съвременна терапия, съвременно лечение на бъбречно-каменната болест. Аз по специално съм офталмолог и не мога да не кажа, работиме с апаратура, която разбива те наречените пердета с ултрачестоти. Много се постигнахме и в лечението при диабетици, те наречена лазерна терапия при диабетици, която е много ценна предвид тежките усложнения на диабета. Разполагаме някъде към 180 лекара, 250 сестри и естествено за мен е най-важно да си задържиме добрите специалисти тук. Това се бориме ежедневно. Ние сме общинска болница и всичко това се случва благодарение на много доброто ни взаимодействие с Столична община и Здравната комисия към Столичен общински съвет. Като перспектива искаме да развиваме еднодневна хирургия, лазерна хирургия, лазерно лечение с по-малко разходи, с по-бърз резултат, въвеждане на модерни технологии, но всичко зависи и от фактори, които финансират нашата болница. Надяваме се на по-добри времена, т.е. каста да си плаща това, което сме заработили, малко да не се дигнат лимитите, малко да се дигнат клиничните пътеки. Ние не работим по скъпи клинични пътеки, ние сме общинска болница, обслужваме много неосигурени, бездомници, не връщаме пациенти, така че нещата са комплексни. Пожелавам на моите колеги здраве, щастие на тях и на техните семейства. Ще ви покажем специализирана болница за активно лечение на белодробни болести в София. Там бяхме посрещнати от заместник изпълнителния директор, доцент доктор Ваня Юрукова. Нашата болница е университетска болница, специализирана в лечението на белодробните болести. Тя е с дългогодишни традиции, наследник на Научния институт по белодробни болести. При нас работят 49 специалисти, които имат специалност по пневмология и фтизиатрия, детска пневмология и фтизиатрия, анестезиология, интензивно лечение и гръдна хирургия. Това е национален център за лечение на белодробните болести. При нас идват най-тежките за диагностика случаи с тази патология и за лечение. При нас се осъществява не само диагностика, терапия на белодробните болести, но имаме и специализирана хирургия, гръдна хирургия, където се завършва процеса, когато има нужда от оперативно лечение при пациентите, например, с злокачествени заболявания на белия дроб. Имаме клиника по анестезия и интензивно лечение, където се оказва помощ на пациентите с остра дихателна недостатъчност. Например, тази година след епидемията от грип имаше пациенти с тежки пневмонии, които постъпваха при нас. Ние представляваме национален център и разполагаме с 220 легла за лечение на белодробните болести. Имаме и специализирана клиника по детски белодробни болести, където могат да бъдат лекувани децата на възраст от 1 до 18 години, както по отношение на неспецифичните белодробни болести, така и по отношение лечението на белодробната туберкулоза. Специално на младите колеги да имат търпение и желание да останат в България и да намерят сили да работят тук за нас. Отправихме се към Ямбол. Близо до града екипът ни посети птицеферма, която съществува от 2000 година. Фермата разполага с 10 000 кокошки-носачки, свободно отглеждани. Отговаря на всички европейски изисквания.
Оборудването на фермата е напълно автоматизирано и компютъризирано. Фермата разполага със собствен транспорт и доставка на място. Яйцефермата има затворен цикъл на производство. От отглеждането на ярките, производството на фураж и реализирането на яйцата до търговските обекти из цялата страна. Фермата е достойна за рекордите на Гинес. Произвела е яйце с тегло 163 грама, което е освидетелствано и документирано от районната ветеринаро-медицинска служба Ямбол. И днес ще ви срещнем с фирми от столичен мол. Най-напред ви срещаме с фирма за изработка на емайлирани бижута. Австрийска компания, основана през 1951 година. В момента нейн изпълнителен директор е доктор Фридрих Виле. Тя съществува повече от 60 години, като има бутици в над 100 държави и се разпростира на 4 континента. Компанията е лидер в изработката на емайлирани бижута. Специфични са бижутата, по-пъстри, цветни, характерни с история за всяка колекция. Повечето от тях са вдъхновени от световно известни художници, като Клод Моне, Хундервасер, Густав Климт. Също така има дизайнерски колекции, които са дело на артистичния екип. Часовника се казва принцеса Виктория и е в чест на тази велика и позната историческа личност. Часовника е характерен с това, че към него могат да се прибавят така наречените талисманчета, които отново са към колекции. Тези колекции, които виждате тук, са вдъхновени от известната картина на Густав Климт "Water Snakes". Розата като символ на България цъфти в нашия бутик. Поредната фирма, с която ви срещаме днес, е за търговия на часовници. Швейцарска марка, създадена 1853 година. Всичките часовници са изцяло от стомана, има и титаниеви, обхваща целия диапазон от класически часовници, с тъчскрин до златна колекция. Масивно злато, 18 карата, покритието стоманата е медицинска, 316 L, която е противоалергична. Златото се впръсква в самата стомана. Швейцарска марка от по-високия клас швейцарски часовници. Материала пак е стомана, създадена е 1976 година. Последната фирма за днешното предаване, която ви предлагаме, е за парфюмерия. Повече от 22 години предлага на своите клиенти продукти, които са разработени на основата на висококачествени натурални съставки, които се внасят от световно известни производители. Продуктите, които са разработени на основата на розово масло, розов конкрет и розова вода. Такава, например, е една от най-добрите серии Кралица роза. Тя е разработена специално за чувствителна кожа, като в нея няма отцветители и допълнителни парфюмни композиции. От известно време вече към любимия си парфюм, към повечето от парфюмите са разработени и други продукти. Примерно може да се комбинира с дел ролон, с крем за тяло, с душ гел и всичко да е с един и същия аромат, този, който ви е любимия, този, който сте си избрали. От няколко дена излезе една съвсем нова серия. Тя е с екстракт от зелен чай и алоe вера, като пак така е голяма комбинацията от продукти. Има крем за тяло, крем за ръце, дел ролони, сапуни, парфюми за дома, така че изборът е доста голям.
Мебелна къща Боровец. С нас сте по-богати. За контакти град Ямбол, площад Боровец. Телефон 046 66 39 68. Фирма Хеттрик ООД. Хълвите на фирмата са известни на пазара с името Арина. За контакти град Ямбол, улица Клокотница, номер 99. Телефон 046 661 838. Птицеферма Ямбол. Производство на яйца и птичи продукти. За контакти село Дражево. Телефон 0887 855 312. Ресторант Искър. Българска кухня, обедно меню. За контакти град Своге, улица Цар Симеон, номер 27. Телефон 07 26 23 54 0884 288 776. Оксет създава бижута и часовници за повече от 21 държави по света. За контакти град София, улица Черни връх 100, Парадайс център, етаж 0. Телефон 0879 200 774. Ахилеос – уникални бижута и стилни аксесуари. За контакти град София, улица Черни връх 100, Парадайс център, етаж 0. Фирма Джулияни – символ на качество, професионализъм и лоялност. За контакти град София, улица Черни връх 100, Парадайс център, етаж 1. Телефон 0896 608 877. Фирма Фрайвиле. Изработка на емайлирани бижута. За контакти град София, улица Черни връх 100, Парадайс център, партер. Телефон 0879 821 024 и 02 988 06 16. Фирма Рефан. Невероятните аромати. За контакти град София, улица Черни връх 100, Парадайс център, етаж -1.